500 години мрак тежи над тази земя, но в сърцата на българите пламъкът не угасва. И когато тишината става непоносима, народът проговаря с бунт. В Гюргево, Румъния, се създава Гюргевския комитет. Това е централното ръководство на въстанието. Комитетът взема съдбоносно решение – българските земи да бъдат разделени на 4 революционни окръга. За център на 4-ти революционен окръг, Пловдивския, е определено Панагюрище, като представителите на Пловдивския окръг са главен апостол Панайот Волов с помощник Георги Бенковски. По-късно като помощници са привлечени Георги Икономов и Захари Стоянов. В Оборище се провежда Първото Велико народно събрание, за да бъдат обсъдени действията на предстоящото въстание срещу османската власт. Там се събират българи от цялата страна, с силен дух и дълбока жажда за свобода. Те вярват силно, те са готови и викат с цяло гърло. Идва ред на подготовката в Финджиковите дюкяни на въстанието е работилницата на черешовата артилерия. Правят се черешовите топчета. При Никола Бимбашов се коват ножове, ками и саби. С пари от по-заможните панагюрци се купуват пушки, пищови, барут. Търговците доставят провизии. И никой не иска пари, само разписка. Въстаническите униформи се шият в работилницата на Деян Белишки. Иванчо Зографина рисува 12 знамена за четите. Райна княгиня ушива главното знаме на въстанниците. Докато в Панагюрище още се подготвят и чакат уговорената дата 1 май, в Копривщица въстанието вече е избухнало. Кървавото писмо, пренесено от Георги Салчев, който изминал 5-часовия път от Копривщица до Панагюрище само за 2 часа. В писмото Тодор Къблешков пише: Братя, вчера пристигна в село Реджеп Агай с Пловдив, който поиска да затвори няколко души заедно с мене. Като бях известен за вашето решение, станало на Оборишкото събрание, отправихме се към конака, който нападнахме и убихме Мюдюрина с няколко заптии. Сега, когато ви пиша това писмо, знамето се развява пред конака, пушките гърмят, придружени от ека на черковните камбани, и юнаците се целуват един други по улиците. Ако вие, братя, сте били истински патриоти и апостоли на свободата, то последвайте нашият пример и в Панагюрище. След обявяването на въстанието, окръгът бива разделен на 2 района, като Волов и Икономов заминали за източния в районите на Копривщица, Клисура, Карлово, Стрелча. Бенковски ръководел западния, вдигайки на оръжие будните български села Старосел, Оборище, Поибрене, Мухово. Битките продължават при хълма Маньово Бардо в Панагюрище. От 26 до 30 април 1876 година. Там и в други райони панагюрските въстаници водят тежки сражения с 10-хилядната турска войска. Въпреки героичната съпротива на 30 април, турската войска пробива въстаническата отбрана и превзема Панагюрище.
Градът е опожарен и населението е подложено на масови насилия и убийства. В мащаба на Вселената Панагюрище е само точка, а 10 дни свобода само миг. Но има победи, които не се измерват с превзети територии, а с разчупени окови на духа. През април 1876 един народ отказа да живее в подчинение. Той избра да бъде история. Те изгоряха, за да светят. Изгубиха домовете си, за да намерят родината си. И днес, когато гледаме от високо, виждаме, че България не е просто парче земя. България е идея. Идея за свобода, която никой огън не може да изпепели и никоя забрава не може да погребе. Защото там, където има памет, там смъртта е само началото на безсмъртието.